Уважаеми приятели на D-Sport, здравейте! Отново е вторник и отново е време за прогнози. Вие сте с рубриката FBet Blitz, където всяка седмица човек от екипа на D-Sport се изправя срещу някой от вас, феновете, приятелите, слушателите на Дарик Радио и D-Sport. Минаха много седмици, но нито една от двете страни не успява да вземе по-сериозна преднина над другата. В изминалата седмица Кристиан Иванов от наша страна се изправи срещу Даниел Динчев от ваша страна и Дани продължи да бъде в серия отстрани нашия представител и феновете поведоха с 13 на 12 победи. Нека се върнем към прогнозите и резултатите от миналата седмица, за да разберем как се случи това. Както виждате, Дани успя да се справи с 4 от 5-те матча, които трябваше двамата да прогнозират. Избяга му само двубоя между Лайпциг и Рейнджърс. За сметка на това, нашия Крис успя да хване само 2 двубоя. Разбира се, разликата в коефициентите е много сериозна в полза на Даниел Динчев. Напомня ви, че всеки един от вас може да е на място на Дани, като участва в рубриката. За целта трябва да прогнозирате актуалните матчове под поста ни в Facebook и като коментар под видеото в YouTube. Най-добрите ще имат шанса да участват в рубриката, а най-добрите от най-добрите ще имат шанс да спечелят и награда от FBet. Това може да се случи, ако успеете да отстраните наш участник. Дани вече го направи, разбира се, ще се получи своята награда. Толкова за миналия епизод, време е да се пренесем към новият епизод на рубриката с новите матчове, кои са участниците и какви са матчовете. Нека видим сега. И така, Дани срещу Лора. Лора Николаева отново влиза в битката на прогнозите. Нашата специалистка в тройката на D-Sport. Ако сте пропуснали, всяка събота тя прави прогнози на 3 матча за уикенда. Сега ще прави прогнози и на матчове през седмицата. Интересно, че двамата са облечени с екипи на любимите си отбори. Лора на Барселона, Дани на Манчестър Юнайтед, така че това е някакъв тип сблъсък Шампионска лига. Разбира се, полуфиналите от Шампионска лига, както и матчове от Лига Европа, Лигата на конференциите и Шампионска лига в друг континент. Това са матчовете, които прогнозираме тази седмица. Нека Лора и Дани се изправят един срещу друг. Първият матч от прогнозите ни тази седмица е между Вилярреал и Ливърпул, полуфинал в Шампионската лига. Моята прогноза е, че няма да отбележат двата отбора гол в среща. Според мен Ливърпул ще спечели на 0. Вилярреал – Ливърпул, полуфинален реванш от Шампионска лига. Първият сблъсък Ливърпул взе комфортна предина с 2 гола и смятам, че този матч ще завърши наравно. Затова моята прогноза е равен за коефициент 4.20. Следващата среща е между Реал Мадрид и Манчестър Сити, гостуването на Сити на Бернабеу. Според мен Манчестър Сити ще победи, но и двата отбора ще успеят да отбележат гол в срещата. В другия полуфинал от Шампионска лига, който изправя Реал Мадрид и Ман Сити, ще използвам същата прогноза, както от миналата седмица, а именно гол на Бензема по всяко време за коефициент 2.15. Полуфинална среща между Айнтрахт Франкфурт и Уест Хем. Моята прогноза е, че крайен победител в среща ще бъде германският отбор на Айнтрахт. Следващия сблъсък изправя Айнтрахт Франкфурт срещу Уест Хем в турнира Лига Европа. Полуфинален сблъсък реванш. Тук моята прогноза е победа за домакините от Франкфурт за коефициент 2.45. Имаме и среща от лигата на конференцията между Олимпик Марсилия и Фейерморт. Тук прогнозата ми е гол-гол и двата отбора да отбележат падение. Първият матч между двата тима свърши резултат 3 на 2 за Фейерморт. Отиваме към лигата на конференциите, където Олимпик Марсилия се справя срещу Фейерморт. Първият сблъсък паднаха много голове и Фейенорд слезе крайен победител. Моята прогноза тук е двоен шанс равен или Фейенорд за коефициент 1.68. И последната среща е малко по-екзотична от Шампионската лига на Конкакаф между Сиатъл Саундърс и Унас Пумас. Моята прогноза за този двубой е над 2.5 попадения в матча. Последният матч, който ще прогнозираме днес, е от Шампионска лига от зона Конкакаф, който изправя отборите на Seattle Sounders и Унам Пумас. Моята прогноза е победа за мексиканците за коефициент 3.70. Ето ги въобщените прогнози на двамата ни участници. Виждате, че само един матч се бие.
Това е двубоя между Айнтрахт и Уест Хем и двамата прогнозират, че немците ще спечелят в тази среща. Коефициента на Дания е доста по-висок от този на Лора, но пак казвам, борят се за по-висок коефициент на познатите прогнози, така че общия брой познати мачове може да донесе по-висок коефициент. Ще видим след няколко дни кой ще продължи напред, дали Лора ще успее да изравни резултата за Диспорт или пък дали Дани ще отбележи пореден гол, с който разликата да стане 2 за феновете. Напомням, че всеки, който победи наш съперник, наш човек получава награда от FBET, разбира се, за да се включите в рубриката, коментирайте под поста ни във Facebook и в YouTube под видеото с прогноза на тези мачове. Вие не търсите коефициент, търсите точна прогноза. Успех ви пожелавам, хубава седмица и прекрасни футболни емоции.